Точно така. Така, ба, яка, леле. Писко, писко. Иди до него, да. А, така. Не, не в очите, не така в очите. Ще изгориш очите. Браво, бляскаме! Браво! Алекс, искам да седнеш кому. Ники, не духай ти огън. Ще изгорите някой. Искам, когато ти кажа, але сега след маничко. Затвориш очички, затвориш очички пред очички. Ето така, погледнеме. Не още. Ние ще преборим до 6. Ти на 6 отваряш очите, но не по-рано. И всички сила духа си всичките. Пожелаваш си най-голямото гигантско желание, което иска да си избъдне. За да си избъдне, то не да отваряш очите по-рано. Борим! Не! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! А, къде отиде тортата? Алекс, не издуха тортата! Издуха торта, дядо мраз изе! Абе, Алекс! Браво! Я ела ти сега всички! Всички до Алекс! Митак, Митак, идете отзад за една снимка! Всички до Алекс за една хубавата снимка! Боре! Боре, хайде бе! Давай най-големия! Не ви закарай го, закарай го, закарай го! Така! Я гледаме сега всички! Алекс, Алекс, гледаме първи комисиво! Чуваш ти, Сармала!